Цяла година в творческата лаборатория на Софийската опера работят по своята най-мащабна премиера – поредното предизвикателство от приключението Вагнер. След Пръстенът на Нибелунга и Тристан и Изолда, режисьорът Пламен Картов, запален от последната творба на великия композитор. Така само след броени дни Софийската опера ще добави в репертуара си Парсифал. Вагнер отказва да нарече Парсифал опера. Кръщава тази своя партитура тържествена сценична мистерия. Центрира философско-музикалния разказ върху легендата за Светия Грал и избира да започне работа по творбата си в един знаков за християните ден – Разпети петък. За българските артисти, които ще изпълнят Парсифал, вълнението е огромно. След като се увенча с короната на първия български изпълнител на Зигфрид, Костадин Андреев съвсем скоро ще стане и първия български Парсифал. Музиката е много религиозна, много сакрална, много мистична. На моменти да повлия нашите църковни песнопения, славянските, които се изпълнили с една символика, с една религиозна загадъчност. Много е силна музиката на Вагнер, много е опияняващо това, което правим, ние го работим от една година. И виждаш как се събира всичко и в крайна сметка се получава наистина един красив продукт. Софийската опера е поела курса съзнателно да изгради у своята публика вкус и разбиране за творчеството на Вагнер. Последните 7 години Софийската опера реализира 6-та оперна творба на Рихард Вагнер. Бих казал, че това е едно революционно предизвикателство за самия български оперен живот. И в тази своя постановка Пламен Карталов е избрал един естетизиран минимализъм, който е много адекватен на духа на Вагнеровата партитура. А режисьорската му концепция въплощава темата за духовната чистота, която е център на сюжета. Бих поканил публиката като едно чисто отиване, заслужене в един храм. Храм на духа, храм на душата. Това го има и публиката трябва да го усети. Премиерните спектакли са на всички четни дати през следващата седмица. Дано този избор донесе успех на артистите, избрали да се потопят в космоса Вагнер.